Здравейте, приятели! В този видеоурок ще се спра на възможностите за добавяне на допълнителен код в хедъра и или футъра на WordPress. Преди това, нека да обясня накратко кога се налага да правите това. Вариантите са различни, но най-често ще прибегнете до добавяне на такъв код при интегрирането на Google Analytics, Facebook приложение за вашата страница и различни скриптове, като най-често тези скриптове се поставят в хедъра. Редакцията на footer.php на header.php следва да бъде направена посредством едитъра на WordPress, т.е. виждате в момента този едитър, който е отворен на style.css файла за дъщерната тема, която създавахме в предния видеоурок от поредица на OptiBG, урок 29. Там аз ви казах, че към дъщерната тема може да добавите и други файлове, освен style.css, в случая header.php и footer.php, и ако те бяха налични за тази дъщерна тема, можех да би ги избера от тази секция и съответно да ги редактирам. По този начин всички промени, които въведа в header.php и footer.php на дъщерната тема, ще бъдат запазени при следващ апдейт и ще имам гаранция, че тази тема ще продължи да функционира коректно. Всичко това е чудесно, но начинаващите потребители може да имат проблем при редакцията на тези файлове и съответно мога да бъде допусната грешка, която да повреди работата на темата. Ето защо директната редакция на footer.php и на header.php, било той за дъщерна тема, не е препоръчителна и трябва да се прибегне до алтернативни методи. Добрата новина в случая е, че такъв алтернативен метод съществува и той е изключително лесен за употреба. Това е плагина Insert Headers and Footers. Нека сега да ви покажа как се работи с него. След инсталиране по вече познатия ни начин, този плагин трябва да бъде активиран и след като се справите и с активацията, в менюто Settings се появява ето това подменю Insert Headers and Footers. Кликвайки на него, ние виждаме две големи полета. Едното поле се казва Scripts in Header, където може да поставите кода, който желаете да бъде добавен в хедъра на WordPress, съответно Scripts in Footer, там добавяте кода, който искате да бъде добавен в футъра на WordPress. След като приключите, реално погледнато трябва просто да натиснете бутона Save и оттам нататък нямате никакъв проблем с работата на вашия сайт. Всеки код, който сте добавили, дали в хедъра, дали в футъра, ще продължи да съществува там, без да се влияе от темата, която сте активирали в момента. Реално погледнато това е целият видеоурок по тази тема. Ако имате някакви въпроси, може да ги отправите към мен или чрез коментар по този видеоурок, или по един от начините предоставяне в страницата за контакт на OptiBG. Благодаря ви, приятели, и до нови срещи!